Armen, Armenia, Bulgaria. Компания на тези два тима прави и Гърция. Трета група в европейската зона за нещастие през миналия сезон. През 2016 България изпадна от втора група след две последователни загуби от Турция и Тунис. Лошите атмосферни условия на българското Черноморие попречиха на мачовете в Созуле да започнат на време по програма. Този двубой между България и Армения трябваше да се изиграе във вчерашния ден с начален час 11, но на няколко пъти дъжда на Южното Черноморие му отложи срещите. Димитър Кузманов на вашите екрани. Втората ракета на България от повиканите. Капитан Павло Ренев се изправя срещу Микаел Хачатрян от Армения, който е под номер 1565 в световната ранглиста. Мико към момента в първите 500. Димитър Кузманов, Александър Лазов, Александър Лазаров и Тихомир Грозданов са четиримата избранници на Тодор Енев, който вече придоби достатъчно опит като капитан на националния ни отбор. Не би трябвало да имаме затруднения срещу отбора на Армения в първия матч от тази годишното издание. България беше поставена под номер 1, което изпрати в група А само с 3 отбора. 15 тима вземат участие в тази годишното издание на трета група в европейската зона, разпределени в 4 групи. 3 от тези групи по 4 отбора. Нашата група А, стана въпрос вече, България, Армения и Гърция ще спорят за първото място, което дава право на участие в съботния, за сега поне, полуфинал, който се явява решителна среща за попадането във втора група на Купа Девис през 2018. Жребият изпраща победителя от група А срещу първия в поток Д, където фаворите отбора на Република Ирландия, освен ирландците в група Д, са още тимовете на Косово, Андора и Черна гора. Ето го 19-годишният Микаел Хачатрян, който се явява първа ракета на арменския отбор. Александър Франке от Германия съдя на стола. Форматът на състезанието. Играе се до 2 победи в 3 мача. 2 от 3 сета. Хачатрян спечели жребия и избра да сервира. Разбира се, стискаме палци на националния ни отбор и в частност на Димитър Кузманов в днешния първи двубой на централния корт в Санта Марина. Отлични форхенди на Кузманов от основната линия, които в крайна сметка доведоха до тази грешка от Хачатрян. Корта в отлично състояние, трябва да подчертаем. Много добра работа на домакините в Българската федерация по тенис, въпреки обилния дъжд, който се излява вчерашния ден и през нощта включително. Много добри условия за тенис, лек вятър, надяваме се да няма осложнения, както във вчерашния ден. В по-късните етапи от първия ден на състезанието. Тук може би закъснявам и ако малко с тръгването към мрежата, но предимно на форхенд играеше, който не позволи да атакува. Доста трудно воле трябваше да играе. Отличен бе бекхенда на Хачатрян, след това никакви проблеми за арменеца да завърши от форхенд.
грешка от бекхенд на Кузманов. 30-15. Непознат съперник за Мико. Ще му трябва няколко гейма, за да свикне с играта на Хачатрян. Максимално Кузманов. Усети, че това е момента за атака. Топка фаул, обаче 40-15. Трябваше да решава, че трябва да стигне до този бекхенд по правата на Кузманов, но топката лети фаул. Втора поредна подобна грешка на Мико. И два шанса пред Хачатрян да спечели първия гейм. Една добра атака на Кузманов. И шансове за Хачатрян да реагира по по-добър начин. Вятърът се усилва доста. Надяваме се, че това няма да свали нивото на тениса. Втори сервис сега. Да, ще трябва да се напасват към специфичните атмосферни условия, най-вече този вятър, който духа в случая странично. Корта. Втория матч в програмата противопоставя Александър Лазов на Микаел Аветисян, син на капитана на Армения, Вахи Аветисян. В третия двубой, който задължително, независимо от резултата, след първите две срещи ще се изиграе. Александър Лазаров и Тихомир Грозданов се изправят срещу човека, който е срещу Кузмана в момента, Микаел Хачатрян и неговия съименник Микаел Аветисян. За сега Аветисян не залага на Седрак Хачатрян. Нямат общо Микаел и Седрак, двамата са отборници в арменски отбор с еднакви фамилии, просто съвпадение. Събира България. Поредната отлична атака от форхенд на Кузманов. Първият сервис затрудни максимално Хачатрян, което даде възможност за атака на Кузманов. Още един път отличен за форхендите на Кузманов. От основната линия бързо-бързо влезе в корта. Е максимално агресивен и, разбира се, никакви шансове за Микаел Хачатрян. 30-0.
Добър втори сервис на Кузманов, доста кика, скочи топката високо, въпреки това. Вторият си удар в разиграването не бе максимално прецизен, Мико. 30-15. Много отличен сервис на Кузманов. Значи Триан дори не успя да влезе в разиграването. 15 на Кузманов, който свали топката много ниско в ръката на Хачатрян. След това, разбира се, никакви проблеми за Мико да завърши с този удар над глава, който ще видите и след секунда. Ето го чудесния апроч с много нисък слайс. Кузманов залепи топката на корта и... Това означава равенство в геймовете. Сега отново Хачатрян на сервис. Доста дълго разиграване. Ускори много добре нещата в това разиграване Кузманов с поредния си прецизен форхенд. Доста пасивна игра от арменеца. Разчита на грешки на Кузманов. Грешка на Хачатрян.
с малко изкара топката фал от Кузманов. 30 равни. 30 равни. Разбира се, че тези удобни топки. Сетя. Ще се опитва да завършва Кузманов. Изцяло на своя форхенд играе. Разбира се, е по-силния удар в играта на Мико. Малко тази топка е фаут. 60, 30, 40, 30. Грешка от Кузманов и Михаил Кочетрян успява да се измъкне от деликатната ситуация, в която изоставаше с 15-30 при свое подаване. Първа кратка почивка в този матч. Сега Тодор Енев ще даде необходимите указания на Кузманов. Мико изигра 5 турнира от началото на 2017-та. Участва и на турнира от ATP сериите в София в началото на февруари, когато получи wild card за основната схема. Но отстъпи на Робин Хазе от Холандия с 0-2 сета. Преди това няколко турнира в Анталия на твърди кортове. Последният турнир, в който Мико взе участие, бе отново в турския курорт, където отпадна от Иван Неделко на четвърт финалите след два последователни успеха с по 2-0 сета. Кузманов влезе в първата осмица, но не успя да даде отпор на Иван Неделко. Кузманов вече с 15 мача за клуба Дейвис, неизменна част от отбора от своя дебют през 2011 срещу Беларус. 9 победи и 4 загуби за Кузманов, когато говорим за двубоите по-единично в Купа Дейвис. Сега много добър сервис по диагонала. Изкара за корта Хачатурян, който дори не успява да върне топката. Сериозно форхенди на Кузманов, които съвсем логично водят до нова грешка в играта на 30-0. Още един много хубав първи сервис на Кузманов. Беше разминат обаче при това излизане на мачта. Първото по-сериозно отиграване от Хачатурян намери линията. Имаше и късмет, разбира се, че топката попадна право на ракетата му. Късмет за Хачатурян, разбира се, това го бъде в играта. 40-15. 40-15. Никакви шансове за Хачатурян, дори да си помисли да стартира към мрежата. Две точки за два равни. Още един добър сервис от диагонала. Александър Франке потвърждава, че топката е добра. Което означава, че много бързо Мико успява да изравни резултата отново и сега може би е време да потърси пробив в подаването на неубедителния Михаил Хачатурян.
малко по-внимателна игра, сигурен съм, ще бъде достатъчно на Кузманов да стигне до ценен, решаващ, смея да твърдя, пробив. Лично се защити Кузманов при изненадващата атака на Хачатрян. След това обаче нападе бе хенда си фаут. 15-0. Сякаш изненада на този сервис в тялото си Кузманов. Затисна го топката и още един бекхенд на Мико фаут. 30-0. Нямаше отсъждане тук. Бързо успява да стигне до две поредни точки. Хачатрян след сериозната битка за откриващата точка в този гейм. Още един хубав първи сервис на арменеца и Хачатрян повежда с 3-2. Струва ми се тук на първата точка ме ключова. За развитието на гейма Кузманов. Сега ще трябва отново да търси изравняване. Хачатрян за разлика от Мико. Няма участие на турнири от ATP през 2017. Отпадания в квалификациите в първи или във втори кръг. А през 2017 изцяло на клей преминава до този момент сезона на арменеца. Първи матч официален за него на твърди кортове. Справя се добре. Трябва да кажем до този момент 19 годишния Хачатрян. Успява да удържа подаването в своите сервис геймове. Има и лекото предимство да сервира първи в откриващия сет Хачатрян, но вярвам Мико няма да има проблеми. Когато се напасне към играта на своя съперник, която предимно е доста пасивна. Няколко пъти рискува Хачатрян, получават му се нещата, но със сигурност е далеч по-класния, а и опитният тенисист е Димитър Кузманов. Стоятелен от основната линия Кузманов. 15-0. Принуждава своя съперник да се защитава.
повече непредизвикани грешки от бекхенд на Кузманов. 15-0. Агресивният денесист. Крачка 2 в корта. 15-0. Чудесно се вижда това и повторението, което наблюдаваме в момента. Хачатрян далеч зад основната линия. Въпреки това сбъркаме тук от бекхенд. Трябва да изчисти играта си малко от тези непредизвикани грешки. Нещата значително ще се улеснят за него. Още една чудесна атака с няколко мощни форхенда. 15. Въпреки че изчезна първия сервис от играта на Кузманов в този гейм, 40-50, като изключим една непредизвикана грешка от бекхенд, когато отново имаше контрол над разиграването. Страхотен втори сервис, който изхвърли Хачатрян дясно от корта. След това поредната глуха защита от арменеца не води до нищо добро за него. Три равни. Дошъл ли момента Мико да натисне малко повече при сервисите на своя съперник и да търси пробив в откриващия сет на дебютния двубой за България от трета група на европейската зона. Сблъсък от поток А, където нашия тим е водач в компанията на Армения и Гърция. Спечели много важната първа точка в предишния свой сервис гейм. Арменеца, която до голяма степен му вдъхна самочувствие, увереност. Сега да видим как ще излезе от ситуацията. Отново на втори сервис трябва да играе Хачатрян. Превъзходен слайс от Кузманов. Топката отново отскочи твърде ниско. Изненада арменеца, който я повдигна твърде много. Удобно стана тя за атака от Кузманов и 0-30. Ето този бекенд бе ключът към успеха за Мико в точката. Форхенд по правата и никакъв шанс за Хачатрян. И още веднъж прекрасно се вижда как когато Кузманов не бърка, неговия съперник няма никакъв шанс, опитва да бъде агресивен, малко повече. 19 годишният арменец, но топката лети далеч в аут и три възможности пред Мико. Мет за Хачатрян, защото ретура на Кузманов нямаше да му остави никакви шансове. Втори сервис за арменеца. Да
дали вятър не вкара тази топка в полето след максималния риск при втория сервис на Хачатрян. Не успява да осъществи съвсем логичен пробив Мико Кузманов и след там почивката ще сервира за завърждаването му и за резултат от 5 на 3 гейма в първия сет. Дебютният двубой между България и Армения. От тази годишното издание на Купа Дейвис. Стана въпрос вече, че през миналата година загубите от Турция и Тунис пратиха отборни в трета група на европейската зона. Във втора група участват тимове в евроафриканската зона, докато в трета група участие вземат само тимове от стария континент. Стана въпрос вече при евентуален успех в двата двубоя срещу Гърция и Армения. България ще спечели група А, което пък означава място в съботния плей-офф за изкачване във втора група срещу първия в група Д. Република Ирландия, Черна гора, Андора и Косово са четирите отбора там. Ирландците определени за фаворит в своя поток. Ще следим, разбира се, и за развитието на техните двубои. Сега Мико Кузманов има задачата да затвърди постигнатия пробив в 8-ми гейм на този първи сет. Още една грешка от Хачатряни. 15-0. 15-0. Хачатрян. Атрактивно разиграване след първата къса, която Кузманов опита в този двубой. Да, ефект. Може би подцени малко този прехвърлящ удар, който му пита да изиграе с бекенд воле Кузманов, но след това реагира по най-добрия начин. И в последния сервис гейм трябва да играе на втори сервис предимно Кузманов. Настоятелен отново по обратния диагонал от форхенд Кузманов, но извади топката в аут, не я намери с центъра на ракетата. 30 равни. Великолепен Кузманов, а никакво място за грешки. 60-30. Просто е защита на непредизвиканите грешки в играта на своя съперник Хачатрян, но Кузманов е наясно с този факт. Знае, че няма нужда да търси линиите във всеки един момент Мико. Много прецизна игра от форхенд. Точка за 5 на 3. Отличен сервис по правата. Останаха съмнения, може би у Хачатрян, че топката е фаут, но така е иначе. Отсъждане от съдията на стола. Александър Франке няма. И Кузманов се приближава само на един гейм от спечелването на първия сет. Thank you.
потвърждение от Франке, че топката е добра. Отново недоволство нещо, че трябва, това няма никакво значение, тъй като точката отново е на сметката на Димитър Кузманов, 23-годишния пловдивчанин. Върви уверено към успеха в първия сет. Напомням ви, в трета група на европейската зона, форматът на Купа Дейвис, 2 от 3 сета. Твърде плах в играта си Хачатрян, сега недоволства от скока на топката. Но се вижда, че когато Кузманов се пази от леките, непредизвиканите грешки, Хачатрян няма абсолютно никакви шансове. Когато изчезне и първия сервис на Хачатрян. Тук бомба от ретура на Мик Кузманов от форхенд. Бомба се призвижда краката на Хачатрян и след 33 минути игра на централния корт в Санта Марина, Кузманов стига до 3 поредни сетбола в своя полза. Би било добре тук с пробив да завърши този сет, за да може Мико да има предимството да сервира първи. На втората част няма го първия сервис на Хачатрян, който допълнително осложнява нещата за арменеца. Прям до стената Хачатрян реши най-сетне да рискува и съвсем логично форше да бъде обратната права лети фаут. 34 минути бяха необходими на Димитър Кузманов след не толкова убедителното начало да стигне до първия сет срещу Микаел Хачатрян с 6-3. Стана въпрос и в началото на този двубой, че Мико е безспорно далеч по-класния състезател. За това говорят и тези 1000 места в ранглистата на ATP. Разбира се, не може да говорим за някакво сравнение предвид факта, че Хачатрян много-много рядко успява да играе турнири от ATP. Докато Кузманов натрупа опит след там двете поредни издания на София Open в Арена Армеец, когато неизменно получаваше лайлдкарт от организаторите. Добър двубой на Мико с Робин Хазе. Тази годишното издание е спечелено от Григор Димитров. Виждаме и най-любопитните моменти от този първи сет. А това бе една от точките, в които Хачатрян показа, че все пак е способен да играе с малко повече риск, малко повече агресия, особено от форхенд. Разбира се, повечето случаи, когато го правеше, не намираше очертанията на корта, което съвсем логично доведе до тези два късни пробива за Мико, напълно достатъчни за комфортното 6-3 в първия сет. Втори сет сервира България. Чухте и от там сносния български на Александър Франки от Германия, че България сервира в началото на втория сет. България в лицето на Димитър Кузманов. Напомням ви, след това Александър Лазов ще се изправи срещу втората ракета на Армения. Микаел Сян, син на капитана на тима Вахия Ветисян. Непосредствено след там края на този двубой ще се изиграе втората среща. А независимо от резултата в първите два мача, който надяваме се ще бъде 2-0 за България, Тихомир Грозданов и Александър Лазаров ще се изправят срещу Ветисяни и Хачатрян в двубоя на двойки.
третия матч се играе. Защото тук става въпрос за групова фаза и класирането се базира на спечелените срещи в отделните двубои. Ако има нужда, разбира се, така че трябва да бъдат изиграни и трите двубоя по програма. За Кузманов при тази ситуация 15-30 не бе никак лесно да рискува толкова много при тези форхенди, но в крайна сметка успява да завърши. Топката е аут. Позабави се малко Франки с отсъждането си. Поредната отлична атака на Кузманов означава 30 равни. И отново не търси максимален риск при завършващите удари Кузманов. Знае, че няма нужда да го прави. Добър първи сервис и три поредни точки, които означават 40-30 и шанс за Мико да поведе в резултата в началото на втория сет. Съвсем различна играта на Кузманов, когато му влиза първия сервис. Много по-убедителни са атаките. Отново тръгна към мрежата. Никакви шансове за Хачатрян. Забави се твърде много. Виждате, изпада дори от общия план на корта. Така да се каже. Доста далеч зад основната линия Хачатрян, което не му оставя никакви шансове. Въпреки деликатната ситуация 0-30, Кузманов успява да спечели без особени затруднения откриващия гейм на втората част. За пореден път и капитана ни Тодор Енев. Капитан на отбора от 2014-та. Дебютира с загуба в Хелзинки от Финландия. Преди малко повече от 3 години. Бе много близо български отбор до попадане в първа група. Купа Девис през 2015-та, когато в решаващия полуфинален сблъсък с Унгария отстъпихме с 2-3 в София. На кортовете на Националния тенис център. 15, 0, 15. Сега една от редките атаки към лежата на Хачатрян. Продиктувана от добрия начален удар, който успя да пласира арменеца. 30-0. Много бързо се върна топката в полето на Хачатрян. След първия сервис очакваше толкова агресивен ретур от Мико. След това отново много прецизна игра на Кузманов по правата. Виждате фантастичния ретур на Мико. Тук отново много близо до линията попадна топката. Какви шансове за Хачатрян? 30-15. Опитва се да варира със своя сервис Хачатрян. Редува плоски начални удари с кик сервиси в тялото на Кузманов. Въпреки това никакви проблеми за Мико да се справи. Още една перфектна точка. 30 равни.
на риск от тези. 60. Топката попадна на форхеда, но реши да търси правата, Мико. 50. Отново фантастичен редон на Кузманов, който му позволи да поеме контрол над разиграването. Сбърка при волето. Минко може би леко закъсня с тръгването към мрежата. Успява да спечели Хачатрян първия си сервис гейм във втория сет. Сега преди първата почивка Минко с слънцето в своя гръб ще сервира. Продължава да напориви вятъра край Сузоко, което затруднява допълнително и двамата тенисисти. По-добре към специфичните условия се напасва Кузманов до този момент. И отново успява да се защити до един момент в разиграването на Хачатрян, когато набива изтласкан вече твърде далеч зад основната линия. Много добре работи форхенда на Кузманов в днешния двобой. Като е фаут. Отново по правата реши да сервира Кузманов и отново топката е фаут. 15 равни. Разбира се, отсъства тук системата Ястребово код, значи Кузманов, колкото и да гледа отпечатъка, не може да промени отсъждането на Александър Франки и лайнсмена. Зад Хачатрян. 15 травми. Продължава да настоява на тези сервиси по правата Кузманов. Тук бърз успех. 30-15. Нет. Фъзълс. С малко по-дълбок Хачатрян да затрудни Кузманов да предизвика тази грешка. Да предизвика до толкова, доколкото Кузманов реши да рискува. Иначе Хачатрян направи нещо, кой знае колко значимо в разиграването. Страничният вятър тук помогна на Кузманов, изкарвайки защитен арменеца фаут. 30. Разбира се, нелепо е, значи трябва да се оправдава с атмосферните условия. Недоволство нещо 19 годишният тенисист от Армения. Закъсня малко с изпълнението на този форхенд Мико. Трябваше да отиграва топката почти зад себе си. Благодаря.
води 2-1. И в първи случай, в който Хачатрян стигна до 3 точки при гейм на Кузманов, Минко успява бързо-бързо да се справи. Сигурен съм, че в следващите минути Кузманов ще потърси малко по-агресивна игра при сервис на своя съперник, за да стигне отново до пробив, който на практика да гарантира успеха на България в първия двобой. Трябва да почакат малко Тото Грозданов и Александър Лазаров, които вече е в нервно очакване на своя двобой на двойки. Подкрепят Мико от трибуните. Хачатрян на сервис при изоставане от 1-2 гейма и сет. Срещу Димитър Кузманов, 1-0 сета за България в първият бой. Аут на Хачатрян. Продължава да е много нисък процента на вкаран първи сервис. Като изключим първите 2-3, айде най-много 4 сервис гейма на Хачатрян. Началният удар спря да работи. Този път грешка при волето на Кузманов няма. Отново обаче струва ми се малко закъсня при това свое излизане. Топката обаче бе достатъчно удобна за атака. Два последователни, много-много добри форхенда на Мико от основната линия. Усети правилния момент за атака и след това никакви шансове за Хачатрян. 0-15. Добър сервис на Хачатрян в тялото на Кузманов. 30-15. Трета поредна грешка от ретур на Кузманов. 40-15. Успява да стигна до две възможности за изравняване на геймовете Хачатрян във втория сет. Сега много добър първи сервис. Малко извади топката Кузманов фаут, разбира се, при този резултат оправдан риск от Мико, който бързо-бързо. С 4 грешки им подари на практика този им четвърти гейм в сета на Хачатрян. Сега отново българина на сервис. Още една грешка от страна на Кузманов, 0-15. Oh.
страхотен късмет за Хачатрян. Топката се разходи по филето, след което 0-10. Полето на Кузманов, който разбира се нямаше как да реагира на подобна намеса на мрежата. 0-30. Ситуация сходна с тази в първия гейм на втория сет, когато Кузманов отново трябваше да измъква подаването си. Измъква силно казано, защото с много убедителна игра. Кузманов успява да се справи с ситуацията сега. Отново прави първата крачка на този път. 30. Отлична комбинация. Сервис по диагонала от Дюс полето, след което завърши по правата. Още една грешка на Мико. 15-40. Две възможности за Хачатрян да търси първи пробив в подаването на българина в днешния двубой. Отличен сервис. 30-40. 30-40. Успява да отрази първия шанс. Пред Хачатрян. Много добър сервис. Още една грешка от форхенд и пробив за Хачатрян. Кратка почивка сега, след която арменеца ще се сервира за затвърждаването, за да се откъсне с 4-2 във втория сет. Не трябва да се притеснява от този пробив Кузманов, защото се видява в първия сет, че сервис геймовете на Хачатрян не са нищо особено и има всички шансове да затвори матча в два сета. Кузманов, разбира се, ако изчисти играта си от тези непредизвикани грешки, които отново се върнаха при Кузманов в началото на втория сет. Неубедително начало на първата част, в която обаче успя да се опази от пробиви. Тук след там 2-3 форхенда в аут в този свой сервис гейм Кузманов не успя да го направи и Хачатрян с възможност да се откъсне с два гейма напред във втората част. Бекхенд на Хачатрян за втори път успява да пласира топката по край Кузманов. Доста близо до арменеца бе удара, с който потърси излизане на мрежата Кузманов, който разбира се улесни неговия съперник.